Parce qu'elle te fout net, c'est n'importe quoi. Quoi, je suis On tagné tâche. lui au Warzone. Et dans quoi ton Tâche. skin? Tâche est Et t'as grand des ce cams, sniper. t'as. Parmi ceux que tu lises big, comme on est. Moi, je Fou! suis bio. Oui, je suis gênant, mais moi, Putain! je suis. Non. Сам унизма. Браво, чуть. И бац, скипал типа. Видишь, кроме... Ой, мало что мы зима пушку то. Что, что, только ты сколько лет? А мне пошел лапит. А, спокойно, зимите, я сейчас как такого лавдалт. Что, Рисел? Макси, бойни нямаш ли? Имам. Ти толкова зог даваш да вземеш на хората, това че не можеш да вземеш също бойни. Ето сега. Мога да легна ме за да. А, човек! Аз го бих докато съм легнал. Каде? Да. Някой от нас да го е махнал. Аз съм маркнал, да знаете. Яс. Опа, е там са. Е, там са всичките. Трима. Оп, мога да го пуснах. Толкова ще могат. Предполагам, че не пушнат с морта. Да, къде е? Тук един го спозна. Ебате, как се хранят противники. Макси, дай се си игра. Да, да, вътре си. Хубава пушка за някой. Ай, си купим молдот. Аз имам. И не ме интересуваш. И тук е хубава пушка. Дайте ми пари. Къде? Отзад ли? Да. Още. Имам 3200, аз дам. Да, давай ми. Ето ви, ето ви. Ето 3200. Drops on the way. Hostile mosquito is online. Loadout drop headed your way. Сам наше. Ма в преднята ли? Не. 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 Ого, а е фога. Още един ли е? То на мен не ми те е докова да. Да вземем това вече. А вие там ли го пуснахте? Там не е пуснах. Или това е... Да, това е пасна. Падна. Със служебния.
Аз си купих газ маска. Може ми трябва 6 това купа. Не, но не ми бях тазали парите, заради това. Купих си аз, да. А какво е това XP? Yes. Добре, флаг. А това е това какво е? Reinforcement нещо. Оп, enemy doping. Даунът. Да, отзад не виждат. Отзад. Де отзад, бедата? Зад мене ме е таковаха. Вътре са в къщата, да знаете. Оп, е тука падна. Е тука. Де отиде това? Ама, ти защо си там, Макси? Аз, не. А, мене обих. Защо пушваш там, брат? Не ми... Не знам. Повярвам се много. Ай, тук има, а. Да, степи си на тази. Къде са? Е, стига, бе. Стой. Не, то няма да клас. Влезе да хайта. Ето, що им дойде на... Аз паднах за лодата. Тук има лода от на педали. Аз викам да пушваме през това. Ето кой търна. Там ли съм? Е, тук е падна. Отзад също. Даунът. Омех, че ти пъти за... Зад нас. Работи с него. Аз там ги кракнам всичките и даунките. Макс, сега примем вътре. Идем. Селф, каска. Склад, лайп. Да, за го дигна. Спри. А това разликата, кой ще го дигна? Къде тука? Не, свичка ми потънат. Тук около мен е лудница, знам. Даже не сме искали да идваме при тебе. Маска. Аз викам да пушваме на там, или? Чот не сме в сейф зона. Знам. Зад мен според мен има някой. Е, там няма смисъл. Много зле. Тук е лудница, казвам. Да сапни вътре. Еге. Зад. Дай да го дигна. Макси?
Ти къни! Рейна, да, и не течи, не е правилно, бастър дошъл. Или се... Още един. Още един. А, тук е. Ай, стига, не. Има плей. Браво. Има фляг там. Ето го, ето го фляга. Ева, табе. А, що не ме дига фляга? Мен ме дигна. А, добре, добре. Но за мен човек по въздуха. Ако мога, пърдаш ти. Аз къде си махна газ маската? А горе. Къде си махна газ маската, за да мога да ви спална? Не можеш да махнеш. Е, то не ми дава да ви спална, така, защото аз имам фляг. Ами, ело едно и ерено се натиска, няма значение газ маската. Давам фляг blocked by overhead obstruction. Не, да, защото не трябва си в помещение. Да, да. Ето, готово. Не, аз просто си не може. Аз съм 13 брони, ако някой му трябват. На мен ще ми трябва, това начава падна. И на мен. От долу са. Е, тук има. Левате от тук. Левате от тук в страни. Склад лайп. Не, тук! Помощ. Брони. Я снявам, макс да е са брони. Еми, малко се бива. Значи нещо, ама. Над нас. Не! Човек, как легна в скапаната трева, маймуния гнусен, мале! Отзад някакъв ме спука вече. То със селф на спука, аз също не го видях. Опет го. А, я го, ама. Няма често някак. И аз тази пушка... Айде също, знам. Пане. Се? Къде в този кръг си толкова хора, бе? От всякъде. Браво! Не! Имаш фляр.